Стефане, остави го, ще го удариш. Още го бе, Той Стефане, го защо удари. го удари бе, мамо да еба бе? Още го бе. Прете да го биете, олигофрени. Ти да го биете, майко, защо правите по Прите бе. Клининг ли са води? Клининг ли са води? Да. Води клининг бе, брат, да. Фенал спална. Брат, ще направо се киквам, брат, митфайте, бата. Не, не киквай митфайт, бе. Как ще кикваш Не, Абера? брат, при го удараш, майка, ще еба, клинике. Добре. И да капаш ако пак. Ама виде, бе. Ще го пойдена. Направо, чай да го... Ама, умник. Той е дигер, Абе, не го бий, бе, заобиколи го. Спокойно, бе, спокойно. аз няма да логна това кръпче. Браво, бе, хеме, Къде е лоше? Е тука. Не идва, прави колко искаш. Добре, ама ти си умирал този акаунт, нали като те кикнат? В смисъл? Еми, Да, кикнат и да. после, ама аз няма да логна повече от този акаунт. Добре. Затова ти говоря. Елате. Момчета, защо нямаме пари да не бях? Станахте рейдъбъл днеска, бе. Не, бе, брат. Просто не не се отиде фармил. да фармиш. Не, Стефан отиде да фарми и го убиха в енда. Верно. Много ката, брат. Би се, кой бе? С меча. Няма да ходиш. Кул. Ако Арчера му уби, има махне... Абе, не съм път. Кажи, извинявай, че го кофам. Хеме, моля те, ще да оплени го. Изде. Хеме, брат. Хеме. Дише, бе. Хеме, бе. Може така до базата му, той като не мога да е фомна като антиквин, как ще е фомна, идиот просто. Ах, ти тъпото животно е то, честно. Няма, брат, това е правилно е, брат, на отворен прозорец и без мера, как си казвам, на дете. Ти познаваш ли Данко? Той, брат. Да King of HF. Какво направи, бе? Мисля, че трябва да умре то. Искам да направиш искам да направиш не виж как го направиш. Искам да си направиш роплея, моля да Така, само ще ти кажа, че това ако бях аз, сега ще да я фърля вече, защото и да почне да Искам крещи. да увижда роплея. Искам да увижда роплея. Това ако бях аз да го Обиж, направя, ще да каже, Остана. Кашок не е, брат, Стивен не може да се играе. Ти просто не може да се играе. Абе, брат, аз сам излязах. Казах ли ти? Той сам си да, брат. Не си първи да... Бре, ако остави това ти за кафа? Гадев. Ето го, ето виж, Уи, ето го. какви са тия? Бъскът. Ето го. Бъската? Не е бъскъзи, брат. Ето го, брат, Ето тук напред, бе, давай, бе. Ела бе! Кота, ма умници, няма кой да дойде, брат, гониме арчери, бардо е. Не е бъскъзи, бе. Добре, бе, брат, Стефане, умръзва бе човек, бе, майка му да не по... Нига, Да, скача, брат. не е бъскъзи, бе. Не е бъскъзя, брат. Не е бъскъса, бе, Не е брат. бъскъзи, брат. Идвам. Брат, ми зареща. Бързо. Умрях, чупи, бе, той го чупи, бе. с меча по главата го би. Умрях! Абе, няма тук водата. Какво биш мен, тапак? Бийте енермена, бе. Так, ютек. Няма, брат. Какво правиш, бе? Казвай ти, момчета, всеки сам за си умрях. Лагна ми. Дръж може това водата. Брат, какво става, брат? Тя не... интернет, тя му пита, брат, никой, брат. Паси майката и изтребителите, брат, те летат. Кашоне, Обе, 10 кифтецата играчка. верно е. Майка ти да е бата. Спал ти вика. Рашен руле. Брато, върти главата много читва с Джулия. Люли. Амера га върти. Питри! Брато, направи се. Даде се Джумбулс, е тук сме. Ванката направо го помпата задна. Прошка. То направо ми вика Джули, обичам та Джули. Ванката го помпат на задна права. Как го ги прави? Умрях. Как бе? Умрях. Дай, Залягате! много път съм помни. Дай, печелим го! Идвам! Той се Чакай! телепортира, бе, Педерас. тебе мангала тъп. Давай, жули го, бе. Това няма пото е той. Дани, фани го, Песен фани го, стинг, Дани, фани го! Аз не мога да го оцеля. Дроп ми, Дани.
Взиме. Бати, дърча! Тук съм дали. Аз като ти казвам, че ти не ставаш за арчер, ти... Как да сме Стефан 20 секунди? Майка ми, бе. Къде отиваш там, а? Иди ми назад къща. Къде отиваш, а? Къде е? Ага. Ще дебъфнеш, ама друг път. Ай, тагни го, Венко. Венко, разсипаха ма. Тагни го, Венко! Венко разпаха ма. Венко идва. Не, аз съм със Лонес, как да дойда аз? Давай за 5 секунди. Венко. Венко, спамбълбът ма, направи нещо. Моя са врат. Венко ще баняк. Тройката не ми работи. Работи, бе. Фак! Ще ме бутна с Войда. Шит. Фенди прода. Аре за малко, браво, Марианка. Мариане, браво, бе. Бие го, Дарке. Затова ще ти казвам, че си по-красивия брат. Спокойно, гей, Стефане, направо на самолета. Правя мишката, бе, брат! Огън, мисля! Опа, маширине. Майка ми точно напротив. Нова пауър, нива пауър. Черно, спитри. Трапа направо се накъсах. Не мога разбера аз. Не знам, брат, ама как му наприятел. Не може. Ей, то сега се промо убива ли? Колко са дали? Го бърна нашите! Какво прави това? Стефан умря. Бий го. Маля, как го болна, брат. Аз го болна. Той бате транспортер, той лети. Стефане, бегай си този екран и само ще убие. Бовете ги, не ги пийте, бовете ги, да се древате, бе, бовете ги. Бовай ги, бе. Найбали, не, Стефане, ще ги скараш. Как ги найбахме, де? Та паците, де, бе. Но аз се нагъмнах, че я ги побия. Умряха всичките, брат. Дете. Казах ги пусни, бе. Той гапова. Тук ще извяра. Кайтва на джиджа. Бате, търкалям ги двамата. Те заебали барда на автопилот. Да, чака да ледне. Вика, брат, това... Дарик, нещо вика. Сега ще вика в TeamSpeak, вика, преебане кота, вика, не мога поръваш. Дай ми плейзлист. Я не пускай нищо. Що нека, хубаво да пускаш и пак да сменяваш тази си, разбираш. Не искам да стейджа. Тежкотоварен автомобил. Ти си извън габаритен товар. За мен. Дай смок. Пусках турмо. Ну каза първо. Аз бях не Ай, кажи аз се понеде. Товарен. Дани, ще пуснеш ли нещо или да слагам? Абе. Нали знаеш, сега ще я не мога го бъдни до тук. Аз от ще го избирам бомба. Аре, бус, помите ги.
Минай го си, като танк. Стига, бе. Къде ще знаеш като тапе се газиш като танк, лагай ни на пак. За... Сега! Брат, бе си дама. Майка, той брат, то, киквайте го с този файт. Те в другира няма наркоман, бе. Майка ти ще ги бава. Дали му има част? Бани го този Дискорда, бе, няма да играе с нас повече. Мокни, бе, наркоман, мокни ще ти еба майката и сега. Чакай, бе, чакай да. Майка ти ще еба, бе. Няма да спреш така. Другиран наркоман, брат. Абе, я няма да говориш така. Съм. Ще ти еба майката, аз на тебе другирана там мръсна. Добре, брат, моля ви сме, добре, брат, първо да говорите, човек. Като те та умрел, давай играем и те с един ден по-малко. Само че има някой има ли втора част да му даде? Нямам бе, брат. Май на водката сета, взехте водката сета, химе, къде си? Къде си? Вземи, бе, брат, вземи, бе, вземи, вземи. Не мога да се кача горе, не мога да се кача горе. Кашо. Ой, брат. Пустил се. Ами те изгоряха, брат. Абе, под кола. Искам вика в газа. Направо ги пребихме.